Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ във вторник, 19 май. Аз съм Любка Митева. В началото на емисията вижте акцентите от днешния ден. През месеците март и април 2020 година в Бюрото по труда в град Петрич са регистрирани 1408 безработни лица. Екип на телевизия БАЦ стана свидетел на екологична катастрофа. Това ще видите в репортаж заснет в местността Рубите. Провокирани от репортажа, екип на новините реши да провери какво се случва в местността Рубите към днешна дата и как посетителите пазят защитената местност. Земеделски производители от района отчитат голям спад на цената на килограм череши. Днес те вървяха между 1,50 и 2,50 лева. Екип на новините на телевизия БАЦ се срещна с баба Славка, която всеки ден продава коренчета расът. На вниманието на нашите абонати. Слуховете за продажбата на телевизия БАЦ са неверни и целят набирането на абонати за нелегална телевизия. Не се доверявайте на злонамерени хора, които умишлено подронват авторитета на телевизията. Достатъчно сме се показали през годините и продължаваме да работим за вас ежедневно. Вярваме, че заедно ще продължим напред. През месеците март и април 2020 година в Бюрото по труда в град Петрич са регистрирани 1408 безработни лица, като новорегистрираните безработни лица с прекратени трудови правоотношения в периода на извънредното положение, обявено за страната, т.е. от 13 март 2020 година до 30 април 2020 година са 1308. За периода на миналата година броят на новорегистрираните безработни лица е бил 412, а за периода от 13 март до 30 април 2019 година новорегистрираните са били 293. Достигнатото ниво на безработица в община Петрич средномесечно за периода януари-април 2020 година е 9,67%, при 8,57% средномесечен равнище на безработица за същият период от миналата година. За периода на извънредното положение обявено в страната, т.е. 13 март 2020 година, 30 април 2020 година, са обявени 241 свободни работни места на свободния трудов пазар, като 170 от тях вече са заети. През периода на въведеното извънредно положение, периода от 13 март 2020 до 30 април 2020 година, въпреки сериозните затруднения в дейностите на фирмите и работата в пандемична обстановка, 233 безработни лица са намерили работа. Работодателите търсят начини за възстановяване на дейностите си в пълен или частичен обем, което ще доведе до връщане на освободеният персонал. Устройването на работа за безработни лица продължава и сега през месец май. От началото на годината постъпилите на работа безработни лица са 545, като 423 от тях са устроени с посредничеството на Бюрото по труда в Петрич. Към 15 април 2020 година на територията на община Петрич са подадени 73 заявления от работодатели за получаване на компенсации по реда на ПМС 55 от 33-2020 година за 660 работници и служители. Продължава приемането на заявления в Бюрото по труда в град Петрич без крайен срок за кандидатстване от страна на работодателите, които желаят да подадат заявления. Важно е работодателите да знаят, че заявлението и приложението към него изисквани документи се подават в дирекция Бюро по труда, на чиято територия е мястото на работа на работниците и служителите. В случай, че мястото на работа е на територията на няколко бюра по труда, документите се подават само в едно от тях по избор на работодателя. Пакета документи се подават по електронен път чрез системата за сигурно електронно връчване или на хартиен носител чрез лицензиран пощенски оператор. Екип на телевизия БАЦ стана свидетел на една екологична катастрофа. Това ще ви припомним със следващият репортаж, заснет в местността Рубите. Колегата Васил Бисерков попадна на човек, посетител на минералните извори, който най-нагло беше паркирал автомобила си точно до брега на извора, като в последствие моторното превозно средство падна в горещите изворни води. И тук възниква въпроса:
кой и как регулира потока от посетители и може ли да се предотврати посегателството върху защитената местност. Значи бяхме си ние, аз, Мечо и доктора, кинезотерапевта в Гьола, е тук те. Колата ни работи, защото студено. Парното работи, като излеземе малко студено, разбираш ли? И тя си работи, ние сме си тук и по едно време гледаме колата, шлеп, във водата. И викам, тя много ме обича и дошла. И не може без мене. Ами стари другари сме. И тя стара 97-ма година, ма еко кола. Не може да работи тя с нафта. Бях на преглед, тя вика, запали колата, викам, тя работи. По кое време на денонощието беше това? Не, през деня. През деня, къде 2 часа. Сутринта почерпих по една биричка, защото сина ми имаше рожден ден. На 18-ти. И след това не съм пил нищо, аз не пия алкохол. Това считат ли го за някаква злополука или не? Аз не знам какво е това. Аз съм от 4-6 години. Какво ти обясниха? Нищо, казаха, че има 5 души са обадили, трябва да ми напишат такт. Е, това беше. 5 души се обаждат? Да. На 112 и шефа е казал да ми направят такт. 5 пъти ме пробват, ти, няма нищо. Ти не си съгласен? Не, аз нищо не казах. Срещу властта са не рип. Аз само пуша пури и обичам кубин сиром. Стига, бе! Само такова пи аз, бе. И от това вино ми се дали за дегустация, Мечо го изпи, аз съм изпил тази чаша, колко виж, 20 грама. Беше ми много приятно. Аз отивам в Гьоля да се зареда с още малко енергия, защото се изпразних. Кажи ми, как се зареждаш обаче? Какво дава този Гьол, бе, човек? Защото тук много, ето сега, там има деца. Тия шляпат хора, нищо не става. Водата трябва да е в покой. В покой? Тогава лекува. И аз го правя това нощно време. Тук спя в Гьоловете. Защото колата беше ми студена, беше замръзнала по 1 санти. Кажи ми как се зареждаш тук. Еми, ай, гледай се, ако става. Давай, демонстрирай. Провокирани от репортажа, екип на новините реши да провери какво се случва в местността Рупите към днешна дата и как посетителите пазят защитената местност. Наред с посетителите в горещите извори видяхме и много кемпери, паркирани безразборно върху зелените площи в местността. Също така ни направи впечатление, че макар и твърде късно, все пак се е намерил начин за регулирането на влизането на моторни превозни средства в близост до минералните извори. Монтирани бяха огради и съблекални, които ще се използват от посетителите. Уважаеми зрители, намираме се в местността Рупите, Гьоловете. Виждате, има хора и в делничния ден, но основната причина да бъдем тук е да провериме кой как разрешава гарирането на каравани в защитената местност. Ще попитаме самите собственици на каравани, кой ме разрешил, допитали се до някой, откъде идват, защо са тука. И пак казвам, екологично ли е и нормално ли е в защитената местност Рупите да се паркират каравани автомобили, кой където се сети. Вие откъде сте? София. И специално сте дошли тук на изворите за лечение или просто туризъм? Двете. И двете съчетавате нещата. За първи път ли идвате в местността? Не. Не. По-редовно идвате. 5-6 години. Виждам, че сте с каравана и е паркирана тук. Как решихте точно тук да я паркирате или някой ви посочил регулирано е мястото за паркиране на каравани? Ми, това е с години е така. И никой не идва да проверява къде какво е паркирано, защото нали, тази местност е защитена и няма някой, който да дойде, например, да ви направи забележка или да ви каже, че тук не е място за паркиране. Ми, за сега не. Спокойно е. Всеки си паркира както му е удобно, нали? От кога сте в местността Рупите? Ами, специално този път съм от неделя. От тази неделя. Често ли идвате тук? Да, когато имам възможност, да. С каравана сте. Тук е паркирана. Някой посочи ли ви място, на което да я паркирате? Не. Информира ли ви къде и как? Не, не. Аз си избрах местото и си паркирах. Казвате, че идвате често и това означава, че до сега не сте имали проблем с паркирането? Не, никога. Никога. Просто решавам дали на тази ливада, дали е тук на тази, дали тук. Където си реша там.
И не плаща нищо за това? Не. Добре, и сега тук, минералните извори. Как ви се струва? Има ефект от тях голям? За мен има. Аз съм потърпевш, падал съм с мотор и точно тук съм се възстановил. Определено е лечебно? Определено. За мен е така. С каква цел сте тук? Като турист или просто лечебно? Обичам природа и така. Се наслаждавате? Да гледам небето, да гледам синьото небе. Виждам, че вие сте с кемпер. Да. По повод на паркирането, някой посочи ли ви къде и как да паркирате? Урегулирано ли е или просто вие избирате подходящо място? За сега този момент го няма. Кой къде, как да паркира, някой да ни посочи. Няма го този момент. Па вече... Да, защото виждам и ваши колеги с кемпери, които са тук. Всеки е паркирал, където е намерил за удачно. И се спазваме на генерала... Дистанция? Дистанция. Не на 2 метри, по и на... Ето, виждате. Почиствате след себе си. Абсолютно. Природата трябва да се пази, след като вие сте любител на природата. Много. А използвате ли тук изворите, минералните калта? Те са изключително лечебни. Използвам. Вече, когато се захлади времето, да. Тук сега казвате, че идвате редовно. Какво е положението? Виждаме паркирани каравани насякъде. Тук там е буклуци. Успяват ли хората да спазват дистанция и да не замърсяват околната среда? Малко е трудно, обаче радваща тая инициатива на общината, която е подела с превантивните мерки за чистотата, което е много важно, защото тук идват епидемии и всичко, и замърсяване. Искате да кажете, че вече са сложени кошове за отпадъци? Кошове за отпадъци, но важното е да има да се поддържат, не само да се сложат. Да. Нали, има такива лица. Също и тая кружка, ако може да се, лампата да се направи там, защото има много... случаи, които падат хората и не се вижда. Искате да кажете в тъмната част на денонощието? В тъмната те идват работещите, аз съм пенсионер, но работещите идват след 6 часа, 7 часа, за да ползват този райски кът. Тук. Има ли какво още да се направи тук, за да може едновременно хем хората да ползват спокойно изворите, хем пък и природата да бъде защитена, защото знаем, че това е защитена местност тук? Да. Виждам, доста направихте. Едни табелки поне да напомнят на хората, защото има и хора с различно възпитание. Да. Нали, да не си хвърлят буклуците, така да се каже. А вие откъде сте? Аз съм от Русе. А, вие сте от Русе? Да. И идвате за изворите? Идвам за изворите. От Русе вече от 4 години си преместих апартамента в Сандански, защото тук е райски. А тук сте в района, да. Да, райски като определено с тези планини... И трябва да го запазим, това е Македония, защото другите места на България са много. Виждате колко отпадъци на цяла Европа горят. Ами, от едно варненско село съм. Тоест, морето се сменя с местността Рупите в случая? Ами да. Малко. Добре, а къде нощувате? Ами на палатка, на къмпинг, сред природата, тишина, спокойствие и така. Страхотна идея, къде ви е позиционирана палатката? Ами малко по-нататък. Там. Успяват ли хората да спазват дистанция тук и да запазят природата чист? Какви са вашите наблюдения? Да. Спазва се. Общо детството се пазят чисто, но контейнерите само дето са пълни. Явно общината вече там трябва да се поема. Да си поеме ангажимент. Да. Добре. Вашите впечатления за местността? Много е добре. Невероятно е усещането. Приятно е. Човек се запознава с хората тук, общува. И така. Проверихме какво е положението с хората, с караваните и с палатките. Виждаме едно хубаво нещо, което най-накрая трябваше да се направи. Дори от много назад във времето трябваше да се направи това нещо. Заграждение, за да не може колите да стигат точно до минералните извори, както обикновено правят хората. Това заграждение ще попречи на автомобилите да влизат навътре и да замърсяват самите извори. Виждаме, че са поставени и съблекални. И кошове за отпадъци. Наистина, макар и късно, важното е, че и това се направи. Земеделски производители от района отчитат голям спад на цената на килограм череши. Днес те вървяха между 1,50 и 2,50 стотинки. Наред с ниската цена, голям проблем се оказва и много слабото търсене на плода, който е контриран от внос на череша на много ниска цена. Още нещо съсипва производителите и това са постоянните набези върху дръвчетата, които се усъкътяват без клони при постоянните кражби. Има ли цена черешата?
Ами няма много висока цена. Е, примерно днес на 2,50. 2,50 килограма? Да. 1,50. Толкова бързо ли падна цената? Другата череша, дългата дръжка е 1,50. Това е череша с къса дръжка, нали така? Да. И тази череша е колко? 2,50. А вие производител ли сте? Да. А кажете сега какво влагате, докато дойде ред да наберете черешите? Да. То много труд. Ей, човека може да каже колко много труд се влага. Вие също ли отглеждате? Ами не отглеждам, а като мога ги продаваш. Сега това е нетрайна стока. И ако колко 2-3 дни, ако не я продадете, какво става после с черешата? Компот правиш. Искате да кажете, че към този момент не може да се издържа човек с земеделие? Не може, бе. Никой не поема някаква отговорност, пазари няма, нищо няма, бе. Казвате лоша работа. Ще успеете ли поне да си възвърнете средствата, които сте вложили? Абе, какви средства? Наши са срещу сонната. Мазнековите насъждения. Иде да снимайте циганин там, бе. Какво правят? Човек. Всичко е щупено и така като стълбо остава череща. Искате да кажете, че крадат, взломират? Всичко правят. За тях няма закон. Разбрах. Сега тази хубава череша, казваш 2,50 кг. Да. А успя ли поне на по-висока цена да продадеш нещо? Е, при няколко дни беше по-висока цената и до там. Ето, днес вече цената падна. Екип на новините на телевизия БАЦ се срещна с баба Славка, която всеки ден продава коренчета расът, за да се спаси от сполетялата я самота. Жената е на 71 години с инвалидност от 95%, но въпреки това не спира да води традиционният си начин на живот. Въпреки, че за стоката няма търсене, не се отказва и се надява, че времената ще се променят към добро. След загубата на съпруга си след 53 години съвместен живот, днес трудно преживява самотата и пазара е единствената й растуха. Бабо Славче, здравей! Всеки ден ли идваш да продаваш тук расът? Не. А кога идваш? И аз сега, като ме докара сено иначе. Как да дойде? Ти ли го гледаш расъда? Гледаше го сестрата, ама аз не мога да гледам нищо. Ми ти на колко си години? 71, ама аз съм пълен инвалид. Пълен инвалид. Не може. 95% инвалид. Къде можеш да идеш? А защо идваш тук да продаваш? Дек да го откарам. Защото вече е посаден расада. Да. Не. Този район тук е известен с расада, с трудолюбивите хора. Ето и по-възрастните работят. Продължават да работят? Продължават, ама да не са само като мен, да не остане сам като мен човек. Вие сама ли останахте, бабче? Напълно сама. Вкъщи съм напълно самичка. А децата ви? Децата ми си са по сандански, нали ти казах, 3 деца имам. Ама... Да са ти живи и здрави. Кажи сега, изкарва ли се пари от расада? Не. Има ли хора, които търсят да купят? Имат, ама го искат на без пари. А сега кажи ми, това е чушка, доколкото виждам. Да. Това какво е? Пътладжан ли е? Пътладжан, добре. Кажи ми коре на чушката колко струва? Е, струва. Ние му търсим 20 стотинки на това гледане. Гледаме го от януари месец. Направи сметка. Гледаме. И сега май го продават. И като почина съпруга ми... Март месец остави всичко така. Сестра ми го пикира, гласи го, ама сега остана, не мога да го... Аз не мога да го сада, не мога да го гледам. А пътладжана колко е коренчето? Е, 30 стотинки го дават, па аз не знам. И казваш, няма търсене. Тука си на главния път и въпреки всичко не търсят. Нема. Ако искат, то се пазарат за цената. На тебе пенсията стига ли ти? Стига ми. Добре се чувстваш. Аз не мога и да ги изям, ако става през пенсията, но сега понеже трябва помене иска, паметници иска, всичко иска. Колко години живяхте с твоя съпруг? 53 години. Това е много години. А какъв съвет ще дадеш на младите? Виж в днешно време какво става. Не могат да се разберат, не могат да изтърпят. Съвет. Дори да има кълга, дори да има дразги, пак да се помиряват. И при нас е имало и дразги, имало всичко, но помирението прави работа. Аз те виждам, че след толкова години и сега, когато вече съпругът ти е починал, ти е много мъчно, значи сте се обичали. Много, много. Такава любов в днешно време има ли, бабо?
Има от началото, има, ама доколко? После, вече заминават нещата. После заминава, да. Аз се надявам, че ще продадеш този раса днес и ще успееш да си изкараш някой лек, поне да не го хвърлиш. Да, но... Защото, както и ти казваш, от януари го гледате. От януари, да. Кой да питаш, всеки ти каже, това е от януари месец се гледа. А ти с какво ти е развлечението през деня? Казваш, че децата не са при тебе, с на други нищо, места. С нищо, я. Ти се обада да ме гледат тая оранжерия на дъщерята тук отпред. Ти се обада, а там седим при тях, те работят, аз седим на пътеката, друго нямам развлечение. Дек ди да какво развлечение, като нямам крака? Трудно е за всички. Нямам крака, аз съм пълен инвалид. Аз съм с счупен гръбнак. Чупен гръбнах с железа, с всичко. И въпреки всичко успяваш да се справиш сама. Сама се гледаш, сама се поддържаш и расът седиш тука, помагаш. Силна жена си ти. Чисто сама не съм, понеже сестрата винаги и до мене. Имам сестрата. Помага ти и тя. Ами ако не е тя, за къде съм? За къде съм? Днешните млади работят ли? Или не толкова колкото едно време вие сте работили? Моите работят, път за другите не мога да гарантирам. Зависи от възпитанието. Да. Моите са работили от малки и затова са постигнали, за другите не мога да дам гаранция. Какво ще кажеш сега тук на младите? Какво ще им пожелаеш? Само здраве и разбирателство. Здраве и разбирателство. Работата на детските ясли и градини ще се възстановява от 22 май. Това съобщи на брифинг в Министерски съвет министърът на здравеопазването Кирил Ананиев. Това ще се случи при спазване на всички санитарни и противоепидемични мерки. И заповедта на министъра вече е факт, в нея се казва следното. Детските ясли и детските градини остават затворени до 21 май 2020 година включително. Това гласи заповед на здравният министър, издадена днес, 19 май, съобщиха от Министерството на здравеопазването. Кметовете трябва да създадат организация за работа на яслите и детските градини на територията на съответните общини. Те трябва да се съобразят както с въведените противоепидемични мерки, така и с указанията на министъра на образованието и науката, се казва в заповедта. Общините трябва да вземат решение от 22 май до 1 юни, кога ще отворят детските градини и яслите. Очакваме по-голямата част от детските градини да отворят през следващата седмица, каза министърът на образованието и науката Красимир Вълчев по време на брифинга днес. Много важно е да апелираме към родителите, ако могат да оставят децата си вкъщи, въпреки че вземаме решение за отварянето на детските градини и яслите, призова той съобщи, че направеното проучване показва, че 38% от родителите са взели решение да пуснат веднага децата си на детска градина, но други 30% от родителите очакват какъв ще апелът на държавните институции. Няма да бъде задължително посещението на детска градина и то няма да е обвързано с семейните и детските помощи, обясни образователният министър. Епидемията и опасността далеч не са отминали. Най-безопасна и сигурна среда е у дома, отбелязва Вълчев. Той каза, че се очаква групите в детските градини да са със средно между 10 и 12 деца, но се очаква в големите градове и в София между 12 и 18 да са децата в групите. По-голямата част от времето, ако не вали, децата трябва да прекарват на открито в детските градини, казва Вълчев. Температурата на децата ще се измерва с живачен термометър, а бележка от лекар няма да се изисква. Родителите ще трябва да подпишат декларация за информирано съгласие, че доброволно са пожелали детето им да има достъп в детската градина или ясла и за това, че са запознати с всички мерки, които трябва да се изпълняват, подчерта Ананиев. Пандемията от новият коронавирус е отнела живота на най-малко 316 033 души по света до сега, по данни на официални източници, цитирани от Франс Прес. Над 4 759 650 случаи на зараза са регистрирани официално в 196 държави и територии от началото на епидемията. Към днешна дата 1 711 900 души се смятат за оздравели.
За денонощие са починали още 2719, а 77737 са диагностицирани. Най-много смъртни случаи има в Съединените американски щати – 89874, следват Великобритания с 34796, Италия с 32007, Франция с 28239 и Испания с 27709. В Белгия има най-голям брой починали на глава от населението – 78 на 100 000 души, следвано от Испания с 59, Италия с 53, Великобритания с 51 и Франция с 43. Китай регистрира официално общо 82954 случая без Хонг-Конг и Макао, като между неделя и понеделник има още 7, починалите са 4634, а оздравелите 78238. Към 19 часа по Гринуч с нощи в Европа е имало 167402 починали, а случаите са били общо 1908708. В Латинска Америка и Карибският регион има 526414 случаи и 29522 починали. В Азия 366429 случаи и 12449 починали. В Близкия изток 8234 починали и 288544 случая. В Африка 2793 починали и 86618 случаи, а в Океания 127 починали и 8402 случая на коронавирус. Четирима нови от региона привличат в Беласица. Уточнен е вече списъка на футболистите, на които ще разчита новият старши треньор на Беласица Саша Симонович по време на заниманията, предизвикани от него по предположение. Спортните новини представя Ташко Солотов. Уточнен е вече списъкът на футболистите, на които ще разчита новият старши треньор на Беласица Саша Симонович по време на заниманията, предизвикани по негово предложение. За сега са ясни само новопривлечените от детско-юношеска школа на клуба Благовест Танев, Атанас Георгиев, Владислав Стоилов и Тодор Димитров. Останалите футболисти от досегашните са вратарите Захари Димитров и Кирил Георгиев и полевите играчи Валентин Костов, Любомир Граминов, Симеон Бояджиев, Димитър Стоев, Атанас Карачоров, Марти Тошанов, Янислав Тусунджиев, Иван Марчев, Александър Смилков, Марин Георгиев, Венцислав Маламов и Живко Димитров. Георги Петров сподели, че на никого от наличните футболисти оставането в отбора е осигурено. Това ще прецени единствено новият старши треньор Саша Симонович. До края на деня ще има яснота и кои ще бъдат неговите асистенти. Георги Петров допълни още, че от сегашните треньори в детско юношеска школа на клуба ще се изискват дневни, седмични и месечни планове за работа. След всяко занимание ще се прави разбор. Футболист в рожба на школата, независимо от възрастта и социалния статус, ще бъде привикан за подготовка в мъжки отбор. Обисля се за кратък период от време да се привлече и кондиционен треньор. Треньорите от мъжкия отбор, както и тези от детската школа, ще си помагат взаимно. В близко време ще има яснота това как ще стане на практика. Ако до сега всеки един от треньорите е работил безконтролно, както си знае за бъдеще, няма да стане. Ще има значително повишаване на броя на заниманията и пълно натоварване. Всеки един футболист ще бъде наблюдаван от длъжностни лица, определени за тази задача. На първо време работа на треньор ще бъде наблюдавана от координатора на клуба. Тези, които няма да могат да отговорят на новите изисквания, няма да останат за бъдеще, сподели Георги Петров. ЦСКА 1948 стартира мащабна селекция. Има набелязани играчи от ФБет Лига. Новакът в ФБет Лига ЦСКА 48 ще направи мащабна селекция през лятото. Червеници поставят високи цели в елита и именно поради тази причина смятат сериозно да подсилят отбора. Ръководството на клуба вече е набелязвало привличането на няколко български футболисти, с които в момента текат преговори. Треньорско ръководство търси класни попълнения за няколко поста. Шефът на клуба водят преговори с няколко футболисти за разтрогване на договорите, но все още не са стигнали до разбирателство. На въпроса защо на фанелката, която опуснаха с надпис «Ние се завърнахме» е с лика на петричан на Антон Гущеров,
Тодоров, инвент менеджер на столичния клуб Таско Тасков, дългодишен елитен футболен арбитър, отговори: Той ни е най-добрият ни футболист, голмайстор на отбора, най-разпознаваем и най-продаваем. Елитен турски тим иска да привлече звездата на Ботев Пловдив Тодор Неделчев. Трабзонспор иска да привлече българския национал Тодор Неделчев от Ботев Пловдив веднага след края на сезона, съобщава авторитетното турско издание Фанатик. Турският клуб е решен на всяка цена да вземе Неделчев, за да увеличи конкуренцията в своя състав за следващия сезон, когато отборът ще се бори на няколко фронта. Трабзонспор има остра нужда от нови попълнения по фланговете и интересът към Неделчев не е случайен. Според информацията от Трабзонспор не са спирали да контактуват с Неделчев. За негов трансфер в Трабзонспор се заговори много силно през февруари, но в крайна сметка сделка така не се осъществи, защото последния момент от Ботев Пловдив увеличиха цената му. Сега Трабзонспор ще направи всичко необходимо, за да осигури услугите на Неделчев. Смята се, че Неделчев се е договорил за своите лични условия с турския клуб. За трансфера на Неделчев ще помогне факта, че договорът на играча с Ботев Пловдив изтича през лятото на 2021 година. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Облачността ще се задържи значителна. На отделни места, главно в планинските райони, ще превали. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-исток и с него ще нахлува хладен въздух. Дневните температури слабо ще се понижат, но ще остане топло, с максимални между 24 и 29 градуса. Тази седмица ще захладнее. Времето ще бъде типично пролетно и майско. С дни, в които ще има краткотрайни, но интензивни валежи, придружени с гръмотевици, и в края на седмицата времето ще бъде по-спокойно в повечето райони без валежи. Седмицата ще започне все още с поток от юг-югозапад, в който облачността ще е значителна, предимно средна и висока, и все още в граден прах от Сахара. Валежите в началото на седмицата ще са все още на отделни места, главно в планинските райони в западната част от страната. Докато в сряда и четвъртък с очакването понижение на температурите от северо-исток през страната ще премине атмосферно смущение, което ще доведе до по-съществени валежи. При това в северо-западната половина от страната има повишена вероятност локални интензивни валежи с по-съществени количества. В следобедните часове те ще са придружени и с гръмотевици.